Добър вечер. Добър вечер. Ти какво правиш тук? Защо си тръгнал от болницата? Трябваше утре да дойде да те взема. Какво си мислиш? Откъде идваш сега? Бил си с оная мадама, нали? Това си е моя работа. Но и моя. Ти за каква ме мислиш? За някаква глупачка? Хайде, Жозефина, успокой се. Искам да ти обясня веднъж завинаги как стоят нещата. Татко, търсите ратаите на Дон Елиас Теранова. Какво казаха? Намерили са момичето и брат ми и те чакат да отидеш да ги вземеш. Хайде, трябва да направим нещо. Как така? Анхелика не е била тук вечерта, как така? Дъщеричката ти се опита да избяга. Не е такава светица, за каквато я мислиш. Само прави порази, изгори ми един панталон и сега ще я видя как ще ми го плати. Стига, стига, после ще се оправим, синко. Сега те моля да излезеш, защото искам да си поговоря с Жозефина. Не, няма за какво да говорим. Отивам при Анхелика. Всяко нещо с времето си. Сега седни тук и чуй какво ще ти кажа. Дон Елиас Теранова е съпругът, който съм намерил за Анхелика. Той много иска да се ожени за момичето. Какво? Нещо странно става в тази къща. Много съм неспокойна, Дон Елиас. Първо тия шумове зад вратата, като че ли някой се опитваше да излезе и не можеше. После приказките за парализирания дядо, подозрителното поведение на синовете на Ерик, внезапното изчезване на Анхелика. Може би и тя е била затворена в онази стая. И аз така мисля. Вече дори оставането на Жозефина в болницата ми се струва съмнително. Честно да ви кажа, всичко ми се струва много странно. Какво мислиш да правиш сега? Трябва да се върна там, но не сама. Нужна ми е помощ. Демар Сантойо, ти ми каза, че е настойник на Анхелика, нали? Помоли го да ти помогне. Не, няма да го моля. Всеки друг мога да помоля, но не и него. Така че Барба вече знае кой си всъщност. Надушила е преди време. Той е много хитър. Заподозрява нещо от първият миг и е започнал да проверява. Да разследва всичко свързано с Демар Сантойо. Произход, място на раждане, възраст и както е логично, е открил някои бели полета, които той самият е трябвало да запълни. Сега няма никакво съмнение. Знае, че аз съм Хосе Сантос Рамант. А ти не можа ли да го отречеш, когато ти го каза? Не можа ли? Защо, Матея? Защо за Бога да отричам? Кажи. По-добре да знае всичко. Сега Хасинто Барба е на моя страна. Внимавай, Дамар. Сигурен ли си в това? Абсолютно. Той е много засегнат от реакцията на семейство Сантос. Разказа ми много неща за тях. От известно време семейство Сантос ви подозират. Подозират ви в доста неща. Знаят, че бракът ви с Имелда е бил невалиден. Ливия Сантос намери Гусман и разбра, че той е бил преоблечен като свещеник. Тази отровна змия знае ли, че аз съм Хосе Сантос? Не. Няма и представа. Знае само, че криете нещо, но не знае какво. Аз бях натоварен да проуча всички подробности. Трябва отново да спечеля доверието им. И вие, Хасинто, сте важна част от моя план. Отново да спечелиш доверието им? До кога ще продължаваш с тази игра, Дамар? Не се безпокой. Вече съм избрал датата. Рождения ден на Либия Сантос. Тогава ще направя голямо тържество в нейна чест. И тогава тя ще разбере, че смъртният ти враг е все още жив. В този ден ще я унижа и ще я накарам пред всички да ме моли
за Прошка, за всичкото зло, което ми е причинила. В този ден ще сложа знака си върху челото й, за да не забравя никога какво съм преживял заради нея. Не си ли допускал, че е възможно да простиш? Не си ли допускал? На нея? На Либия Сантос? Не, никога не съм си го и помислил. Тази омраза те трови. Може би. Но само когато изпълня това, което съм намислил, само тогава ще живея спокойно. Лъжиш се, Дамар. Отмъщението не носи покой. Когато приключиш всичките си планове за отмъщение, ще откриеш, че сам си създал ад. Когато успееш да довършиш враговете си, за сметка на какво, ще бъде постигнато това. На Мария или на Ангелика? За сметка на страданието на двете жени, които обичаш най-много на този свят. Това ли искаш? Чакай малко. Ерик, обясни ми пак всичко, защото нищо не разбрах. Ти си уредил брака на Ангелика, без да ми кажеш и без да съм ти разрешила. Защо се инатиш? За стотен път ти повтарям, че съм го направил за твое добро и за добро на дъщеря ти. Аз на теб никога няма да ти предложа да се оженим. Но ако искаш, мога да ти помогна и да уреди момичето да сключи изгоден брак с такава добра партия като Дон Елиас Теранова. Добра партия? А защо Ангелика точно? Защото Елиас ми беше казал да му намеря младо момиче като Ангелика. И като се отвори тази възможност... Възможност за какво? Да му услужа. Ние двамата с него сме добри приятели. И аз съм много задължен за някои работи. Така че си помислих, че споразумение като това ще бъде изгодно за всички. Включително и за теб. Защото си майка на булката. Виж какво, Ерик. Зад всичко това се крие нещо гнило. Много си недоверчива. Не, направо си неблагодарна. Това си ти, неблагодарница. Не разбираш, че те сродявам с най-добрия кандидат. Личи си, че не знаеш кой е Дон Елиас Теранова. Хиляди жени биха дали мило и драго да си хванат съпруг като него. Има 7 къщи с хамбари, добитък, ратай. И? Исках да се ожени за младо момиченце. Ти имаш младо момиченце, така че това е голям късмет. Какво искаш да се съглася ли? Не, никой с нищо не те задължава. Мисли си, че ще е добре да се съгласиш, защото Дон Елиас е неизлечимо болен и всеки момент може да умре. Тогава ти, Ангелика, ще наследите всичко, защото той няма други наследници. Няма никакви близки, роднини, синове, нищо. Много си хитър. Цялата тази история, дето Ангелика се изгубила, е попаднала точно във вилата на мъжа, за когото искаш да я сватосаш. Това не е ли капан? Не. Бях намислил нещо такова, но се забавих. Сега съдбата направи така, че Дон Елиас познава момичето и то му харесва. И много. Вече наредих да му кажа, че оговорката си оговорка. Обаче няма да стане така. Не си ти този, който може да решава бъдещето на дъщеря ми. Ще се облека и ще отидем да видим този мъж. Последната дума ще бъде моя. Евроком представя колумбийският сериал «Хубавата мексиканка». 176-ти епизод. Да, аз ви моля за една малка отсрочка и ще ви изпратя чека. Добре, разбираме се за 3 работни дни. Става ли? Благодаря. Много ви благодаря. Аугусто? Да. В кабинета ми са онези селендури и икономите от вилата. Дошли са за парите. Така ми казаха. Явно си придават важност. Разбрали се, че сме уязвими. Добре, да приключим веднъж за винаги с този въпрос. Колко искат? Не. Не искат пари в брой, а искат да им прехвърлиш собствеността върху вилата. Не може да бъде това. Добър ден, господарю. Как сте, Ментарио? Рафаела, заповядайте. Благодаря.
кой ви е позволил да влизате в този кабинет? Ливия, моля те, те вече са тук. Спокойно, седнете, заповядайте. Благодаря, господине. Извинете ни за нахалството, но донесахме половин бутилчица ром, за да вдигнем тост за бебенцето, което е на път. Искам да кажа, че сега, като се сродихме, може и да е за добро. Не мислите ли така, господине? Да, разбира се. Ливия, моля те, кажи да ни донесат чаши, за да ципем рома. Само това липсва. Извинете. Бихме ти помогнали, Мария. Разбира се, че искаме да те подкрепим, за да си върнеш Анхелика. Но не можем да оставим училището. Не можем да пътуваме през седмицата. Ти по-добре от всеки друг знаеш колко работа има тук. И понеже останахме сами, откакто ти замина, не можем да се откъснем нито за миг. Ще бъде само за един ден. Всичко, което ми е необходимо, е морална подкрепа и поддръжка пред властите. Много би ми помогнало присъствието на толкова уважавани личности като вас. Важно е да измъкнем Анхелика. Това не е някаква моя прищявка. Дъще, аз мисля, че трябва да се откажеш от гордостта си и да говориш с Дамар Сантойо. Не. Казах му, че ще се върна с Анхелика и ще удържа на думата си. Дамар? Да? Виж, получихме писмо от Каланчо и Адалхиса от Бразилия. Какво пишете? Че са щастливи. Че ти. Тук пише, че Леонсито е участвал в някакъв конкурс за детски танци. Участвала и го е спечелил. Детето явно има способности. Какво още пишат? Чакай да видя. Предлагат му стипендия за училището в Джалма. Смятат, че таланта му трябва да се развива. Изпраща тази касета, за да го видим. Син на Имелда, племенник на Ливия Сантос и внук на Аугусто. Колко бих се радвал, ако някой ден стане звезда от международна величина, с когото ще можем да се гордеем всички. Без тях, разбира се. Извинете. Заповядайте, Хасинто, очаквах ви. Вече всички документи са готови и можем да реализираме нашия план. Извинете. Бижутерска къща Сантойо? Матея. Матея, моля те, не споменавай името ми. Не искам Дамар да разбере, че говориш с мен. Добре, но какво има? Трябва да те видя колкото е възможно по-скоро. Моля те. Добре. Кажи къде си, след малко идвам. Значи си сигурна, че Анхелика е в онази вила. Видя ли я? Не, но я споменаха няколко пъти. Говориха и за Жозефина. А Жозефина видя ли я? Не, казаха, че е в болница. Мария, извинявай, но ще бъда искрена. Мисля, че си притеснена и си внушаваш. Ти знаеш колко трудно е да се намери изчезнал човек. Ние с теб сме го изпитали на собствен гръб през месеците, докато търсихме Хосе Сантос. Има мигове на надежда и на отчаяние. Човек се лута от едното към другото и си въобразява разни неща. Възприема като истина илюзиите, прави изводи, които се оказват неверни и... Не ми вярваш, нали? Мислиш, че съм се побъркала, нали, Матея? Не, не, не го приемай така. Просто се опитвам да те върна към действителността. Не е необходимо. Много добре знам какво правя. И сега разбирам, че ти няма да дойдеш с мен във вилата на Ерик Естумпанато. Не мога. Не бива да идвам с теб. Защо? Защото ще проваля плановете на Дамар за Бога. Той не е цял екип от детективи, специализирани в издирванията на хора. Всякаква необмислена постъпка може да бъде фатална. Плановете на Дамар Сантойо и прославените му детективи нищо не струват. Съгласна съм, но трябва да следвам тези планове. Той продължава ли да мисли за своето отмъщение? Ден и нощ. Това му се е превърнало почти в фикс идея. Не почти, а е напълно фикс идея. Вярвах, че ти ще ми помогнеш безусловно, Матея. Но виждам, че съм сгрешила. Такива са обстоятелствата, Мария. Разбери ме.
Освен това, мисля, че не бива да ходиш сама в тази вила. Много е опасно. Рискуваш прекалено много. Ще се върна във вилата, защото това е единствената следа, която имам от Анхелика и няма да изпусна. Сама или с някой друг, ако трябва ще се влача по корем, но ще я измъкна оттам. Ще я върна към нормалния живот, докато баща и крои плановете си. Благодаря ти. Вижте, Барба, действайте много внимателно и с помощта на компетентните власти. Ще трябва да се появите с този документ и да предявите правата си. Как ще се насладя на този момент? Бъдете твърд, сяг Барба. Не отстъпвайте. Притиснете ги до стената. Тогава ще се появя аз, ще спася положението и ще спечеля отново доверието им. Разбрахме ли се? Има ли още много падукащата на той толкова богат господин, който иска да се ожени за Анхелика? Не бъди толкова иронична, Жозефина. Почакай да видиш вилата и ще разбереш, че не съм те излагал. Не ти ли казах, миличка, не ти ли казах, че ако действаме както трябва, ще получим каквото искаме? Никога не съм си мислила, че всичко ще стане толкова лесно. Господ е на моя страна, миличка. От години действам да получа тази земя, а гледай сега как я спечелихме. В най-сладките сънища не съм си го представил. Не забрави, скъпи, че липсват още няколко подписа, за да се узакони. Ще се уреди всичко, миличка. Това е по-скоро палат, а не вила. Аз ти казах, ама ти не искаше да ми повярваш. Сега те питам, искаш ли дъщеря ти да се омъжи за собственика на това имение? Зависи. Не ми се преструва и толкова, че хична ти отива. Какво става, татко? Как си, момчето ми? Как се държаха тук с тебе? Добре. Къде е Анхелика? Анхелика? Да ви кажа, нямам никаква представа къде я държат. Не знам. Къде? Къде я държат? Каква горчива чаша трябваше да изпием току-що? Ливия, моля те да махнат тази бутилка и чашите, да изчистят бюрото ми. Добър ден. Здравей, Хасинто. Разбрах за всичко, което сте направили, за да ме изгоните. Кой ти каза? С Артуро Торес ли си говорил? Кажи. Не, Аугусто. За щастие бях предупреден на време. Вие си мислихте, че ще бъде лесно да ме изиграете. Че ще бъде толкова просто да ме разорите. Но много сгрешихте. През цялото това време, докато работехме заедно, аз се подсигурих, спестих малко пари и тези спестявания ми позволиха да сключа сделка с Дамар Сантойо за част от акциите. Как така? Какво? Този документ обяснява всичко, Аугусто. Това е невъзможно. Това е абсурд. Какво е, Аугусто? Доколкото мога да чета, Хасинто Барба е основния акционер в компанията. Дамар Сантойо му е продал голяма част от акциите си. Точно това, което ми продаде, беше дългът, който имате към него и който Дамар заради приятелството си с вас и от почет към паметта на Имелда не си е поискал. Може би си е мислил, че като ми продаде този дълг, ще ви помогне, но е сгрешил, защото аз не искам да работя повече с вас. Но ако е мислил да продава за наше добро, трябвало е да предложи акциите първо на нас и после на други хора. Така е? Не е имал избор, Ливия. Бях подал иск срещу него по причини, които нямат нищо общо със случая и той просто... Да говорим по същество. Какво означава това? Не забрави, че бяхме приятели.
Без да забравям, че сме били приятели, Аугусто, това означава, че ще искам да бъде изпълнена клаузата с дребния шрифт от договора, който сте сключили с Дамас Антойо. Още утре искам да сте напуснали тази къща. Недвижимата ви собственост вече е мое притежание. Ако не го направите доброволно, ще действам със сила. Това, което ми казвате, е пълен абсурд. Никога не бих повярвал, че Барба може да постъпи по този начин. Той си закле тук. Пред мен имате, че ще бъде много внимателен в упражняването на властта си. Той ми се закле. Този документ е неоспорим, Дамар. Ние сме го подписали. Ако беше искал, можеше да ни изхвърлиш от тази къща много отдавна. Не, за Бога, какво говориш? Аз никога не съм отдавал значение на тази клауза и никога не бих искал да влезе в сила. Аз дори не знаех, че съществува. Това е работа на адвокатите. И сега сме на улицата, без къща, без акции, без нищо. Всички трябва да се наблъскаме в апартамента на Аугусто. Господи! За съжаление, този апартамент е конфискован. Той е собственост на компанията Плашен Хел и сега принадлежи на Хасинто Барба. Какво ще правим тогава? Мога да ви помоля да дойдете да живеете при мен, в моята къща. Не, не, моля те, в никакъв случай. Това ще бъде натрапване. Защо? Вие сте моето семейство. Все едно отново да приеме Имелда. Ще предоставим на ваше разположение най-хубавите стаи и от първият миг ще бъдете обявени за почетни гости. Не можете да ми откажете. Не можете да отхвърлите поканата ми. Нали, Либия? Защо е толкова тайнствен този тип? Кани ни да влезем и кълномът ни посреща, а той не се появява. Говори по-тихо, идва. Добър ден, как сте? Вие ли сте Дон Елиас? Много ми е приятно да се запозная с вас, господине. Филмът е подготвен за излъчване в студио Спектър по поръчка на Евроком.